Тази вечер се елиминираме и спазваме правилото, че добрите випове отиват... че добрите випове остават в къщата, а лошите отиват където си искат. Така е при нас. След малко един от тримата номинирани ще чуе зрителското Аста ла виста, бейби и ще се превърне в история. Слушайте, към момента резултатите са 37 за Къци, 32% за Орлин. Люси има 31%. Вие имате телефони в ръцете си и може да промените това класиране. Вече видяхме изпълненията на Люси и Орлин, които бяха комбинация от хит, чар и 5 други не толкова приятни неща тук зад мен. Сега ще се насладим на представянето на Къци, който само чака знак, за да подхвъртне като скакалец на сцената. Дами и господа, аплодисменти за... Веднага, признахте, веднага поглежда какво го очаква. Какво те очаква? Някакъв капан. Капан. Не 1 на 5. Наричаме ги за благозвучие легени. Така? Но мисли за тях като капани. Помисли ли си, че става въпрос за стар човек, нали? Не се давай, добре изглеждаш. Защото ако умра, ще ви съда. Да, до дупка. 5 легена така? С неустановено съдържание. Твоята цел е да преминеш през тях с песен на уста. Каквото и да видиш вътре, нека то се отрази само на лицето ти. Но не спирай. Пей, дръж темпото, дръж текста, танцувай. Не е лесно, текста на корейски. Двете бляскави, двете голям хит в момента, да знаеш. Дори Барак Обама го танцува, така че песента ти е супер. Аз съм възрастен човек, не ходя на дискотеки. Да. Здравей, виж, Барак Обама даже е по-възрастен от тебе, мисля. Двете преди те да ти дадат знак. Т.е. да не бързам да се нахендрям. Отваря се капана, ти поглеждаш какво има вътре, те ти дават знак, тогава стъпваш. Мога ли да го прескоча, примерно, да не стъпя? Губиш мисията. Излагаш се пред цяла България. Не можеш. Стъпваш смело. Готов ли си? Ако си изпее песента. Готов ли си? Какъв изход имам, друг? Готов съм. Успех! Хванал съм се на пород. Палци, дами и господа! Къци Вапцаров! Open Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Up. Gangnam Style. Hey, sexy lady. Gangnam Style. Hey, ubre debre. Gangnam Style. La boy sur la boîte de Yoja. Karachi sur la boîte, Michael Mula de Boja. Karachi sur la boîte de Boja. Oh la Yoja, Jean-Claude Van Damme. Oh hey. So my head, so my head. Sega, vega, lega, sega. So my head, Kurosawa head. Южна България и Южна Корея, вечна дружба! Open Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Hey, sexy lady! Gangnam Style. Hey, sexy lady. Hey, ubre debre.
Няма ли още? Аплодисменти за Къци Вапцаров!